Добре, пак не приличам на нищо, затова и сега се връщам. Момент. Сега ще направим сутрешната ми рутина само с продуктите от януарската кутия от Йенге, с които може в момента да вземете на 68% отстъпка и мисля, че идва около 50 евро кутията. И по време на това цялото нещо ще разказвам прилики и разлики с първата бременност, ще отговоря на някои от най-задаваните въпроси, които получавам налично и под видеята ми. Както пише, има 7 вайрал продукта. Нека да видим кои са те. Започвам с водата Glow and Go с витамин С, който аз много харесвам и имам вкъщи. И сега, докато изсъхва, да ви кажа, да, планирано е това бебе, т.е. искано е. Не знаехме, че ще се случи толкова скоро и наистина бяхме в шок, като разбрахме, но винаги съм си представила, че ще сме с 2 деца, които няма да са с огромна разлика, така че този серум не съм го използвала, само да кажа, той е с витамин С също, така че тази серия е явно обогатена с витамин С, което е супер. Прилики от първия триместър особено нямам, защото с Рая на супер леко, освен че качих още 5 кг с разбирането, че съм бременна. Това го нямах този път, но сметка на това с Рая имах много лек период, в който ми ставаше лошо, главно вечер. А сега, първият триместър, ми беше изключително тегъв, защото ми беше постоянно лошо и постоянно ми се гадеше. С Рая бях супер енергична. Сега, майко, изобщо не ми се ставаше, постоянно ми се спеше. Нямах мотивация за нищо. Преди да продължаваме с кремът за лице. Помага за естествения процес на регенерация на кожата, за видимо по-стегната и еластична кожа. Супер. Доста повече се харесвам в лице, с Рая не се понасях от самото начало. Просто много бързо задържах вода в лицето. Сега качвам доста по-малко килограми, отколкото качих с Рая или поне на този етап. Прилики и разлики във втория триместър. Какво да ви кажа, сега все едно не съм бременна. Толкова ми е леко, толкова ми е готино. Спя си без никакъв проблем. Имаше моменти, в които забравям, че съм бременна. Докато с Рая втория триместър качих адски много килограми. Това беше триместър, в който качих най-много килограми с нея. Беше ми супер тежко. Ако Рая стоеше изцяло на стомаха ми, сега второто стои изцяло на пикочния мехур. Следващото нещо, което има в кутията е Body Splash, което най-вероятно ще се пръсне само на ръцете. Спрей за тяло. Оле, мирише брутално. Tropical Body Mist. Много хубаво мирише. Боже, това не съм го имала преди. Значи цялата кутия се заслужава само заради спрея за тяло. Много добре мирише. Продължаваме напред с маската, която няма да се сложа в момента, но да ви я покажа какво ще намерите още в кутията. Е шауър гелът им, който не знаех за съществуването му до сега от тази кутия. Още една от разликите, които имам за втория триместър сега. Отново се връща тая прекомерна умора и не знам дали е заради времето, но нямам абсолютно никаква мотивация за нищо. Нито ми се снима. Много хубаво мирише. Luxury нектар. Хидратиращ душ гел. Боже, тази кутия до сега, между другото, мисля, че най-много ми харесват всички кутии, които съм получавала. И сега в момента отново съм с постоянната умора и като за капак естествено Рая е болна. И продължаваме към последния продукт, който е Milkshake, крема за тяло, който е един от бестселърите им, доколкото знам. Аз също много го харесвам. Той мирише уникално. Той беше едно от нещата, които много бързо ми свършиха. Много се радвам, че тази кутия го има, за да мога да го получа. Така че това е кутията за Йенги за януари. Ми искам да ви кажа, че тая кутия е 10 от 10. Заслужава си всяко едно евро. За какво си говорихме? Да направя видео, в което специално да отговоря на всичките ви въпроси. Според мен ще е интересно. Интересно ли ви е?